Повечето връзки не приключват заради липса на любов. Приключват, защото егото на единия партньор става по-важно от човека от среща. Можеш ли да разпознаеш битката за надмощие? След всеки спор никой не предприема първата крачка. След всеки спор започва състезание. Кой ще мълчи по-дълго, кой ще наложи по-дълго време дистанция, кой ще пречупи другия пръв. Извинението се приема за слабост, емпатията за загуба, а любовта постепенно се превръща в борба. И често чуваш: ти си виновен или виновна, няма за какво да ти се извинявам, много драматизираш, прекалено си емоционален или емоционална, все искаш да става по-твоему. Когато егото започне да управлява връзката, целта не е любов и разбиране. Целта е победа. Целта е контрол, да си прав, да надделееш, да накараш другия да се съмнява в себе си. Само че с всяка една такава победа любовта губи. Защото няма как едновременно да печелиш битката срещу партньора си и да печелиш самата връзка. В здравата връзка няма победители и победени. Има двама души срещу проблема, а не един срещу друг. В здравата връзка няма съревнование, има разговор. Няма унижение, има уважение. Няма наказания, няма борба за власт, а има поемане на отговорност. А ти какво виждаш по-често около себе си? Любов и уважение или борба за надмощие? Можеш да напишеш в коментарите.